Здравейте! Ден 7-8. Официално започваме последната седмица от предизвикателството. Уау! Не вярвах между другото. Не, че не съм вярвал, но... така. Радостен съм един вид, че свършва предизвикателството. Но пък от друга страна се чуя след това какво ще правя. Няма значение. Днеска бяха крака. Отново имаше тия DTP серии направо. Толкова са ми писнали. Но този път лек преса на половината, само 5 серии, 50, 40, 30, 20, 10. На 10 даже направих нов така личен рекорд. Не, че преди съм се опитвал да стигам до някакъв рекорд или нещо такова. Просто днес реших да сложа така повече килограми над моето собствено тегло, да видя дали ще успея да ги бутна. Успях с 100 кг, направих 2 серии по 10 на 10, веднъж 10, веднъж 12 направих. Така че съм доста доволен. Относно храната, обаче днеска храната в последните дни общо взето ми куца малко. Ако трябва да съм честен. Доста вече така неудържимо ми се хапват хляб и някакви такива неща. И от време на време се случва и си хапвам по няколко филии хляб. Като днес хапнах няколко, може би 5 филии хляб. Да, това е лошото, че в последната седмица точно така като че ли се отпускам, което не е добре. Но надявам се, че ще успея да вляза в релси и да завърша програмата както трябва. Това беше от мен. Утре имаме гърди и гръб, така че до тогава. Чао!